Мислиш ли, че Людмила Живкова смъртта е случайна? Аз вярвам, че е убита. Убита е от руснаците. Те не я обичах. И тя не ги обичаше. Верчето, както се обръщала към нея дъщерята на Тодор Живков, е личната счетоводителка на Людмила, а по-късно и на Владимир Живков. Ничия земя, събота, 18. В неделя. Маскирания халец! Ви очакват уникални битки и невероятни изпълнения. Детективите ще са затруднени. Водещите също. Аз клоня към Благо Георгиев. Маскираният певец от 20 по-нова. Третата ни тема в